Лесна техника, с която да спреш отлагането. Случва ли ти се да отлагаш задачи за после, за утре, а после да изпитваш огромна вина за това, че не си успял да го свършиш? Днес ще ти дам техника точно за това. Нека първо да видим какво е това, което ни кара да отлагаме. Отлагането обикновено е реакция на стрес или страх от това, че ще се провалим, че нещата няма да ни се получат добре. И отлагането се проявява като защита на мозъка ни, която ни предпазва от това да изпитаме тези негативи. Ето и как да пребориш защитите. Опитай метода 5 минути действия. Избери задача, която отлагаш и отдели само 5 минути. Сложи таймер, кажи си само 5 минути и после спирам, ако не искам, няма да я довърша. Важно е да започнеш веднага, без да разсъждаваш върху резултата, дали ще ти се получи. Ще се изненадаш как често тези 5 минути всъщност стават много повече и ти успяваш да завършиш доста по-голям обем от работа, отколкото си предполагал. Как работи тази техника? Тя премахва натиска от задача, защото когато вие си представите огромна задача, автоматично подсъзнанието ви включва защити и казва: това е много сложно. Мозъкът ви казва: защо да отделям енергия за това? И е по-добре да си я пестя, да си почивам, да се разсея с нещо. А по този начин вие му показвате как да го направи лесно и просто. Надявам се тази техника да ти е харесала. Ако е така, не забравяй да ме последваш и да я споделиш.